Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Интересен въпрос изпраща Константин Георгиев и той е свързан с премахването на Карл Узгон от борда на директорите. Дали това ще се отрази по някакъв начин отбора във Формула 1, така както смъртта на Серджо Маркьоне се отрази на Ферари. Знаете, че през края на миналата година Гон бе арестуван, все още е в ареста в Япония и естествено е, че неговото премахване реално от водещата позиция в Рено, от позицията му в Нисан, няма как да не се отрази на онова, което ще се случи с екипа. Значи, неговите наследници твърдят, че програмата вече е фиксирана, т.е. гласувани са средствата за развитие на отбора, че няма да има никакви сътресения, че всичко ще продължи да се развива по начина, по който Карлос Гон го проектира преди няколко години. Знаете, плана беше 5 годишен, 3 години вече изминаха, сега влизаме в четвъртата година. Но честно да си призная, мисля си, че без такава фигура, каквато е Карлос Гон, няма как да няма отражение върху програмата за Формула 1. Знаете, че има много теории за това, че всичко е било много отдавна известно, че цялата атака срещу него започна за това, защото той трябваше да бъде по един или по друг начин изваден от управлението на Нисан. Японците не са никак доволни от това, че Рено участват в управлението на Нисан, в същото време нямат същата тежест в Рено. Говореше се за още по-голямо сливане на двете компании, нещо, което японците пак не искат. Японците са всъщност по-голямата от двете компании, по-силната от двете компании в момента. Но факта, че пък Гон, примерно, съживи Нисан, успя да ги извади от една много тежка ситуация, вече не се оценява. Тъй, че, как да кажа, мисля си, че трудно можем да очакваме някаква рязка промяна в представянето на Рено, в програмата им, в развитието им, защото действително средствата вече са гласувани и нещата вървят. Но когато отсъства една такава водеща фигура, в какъвто и да е аспект, позитивен, отрицателен, някак си локомотива е сменен с друг и скоростта е различна. Най-малко, най-меко казано. При Ферари имаше подобен ефект наистина, защото Серджо Маркьоне беше голямата фигура, дърпащата фигура с всички ефекти от неговата дейност. Тъй, че честно казано, отговаряйки най-кратко на въпроса, дали смятам, че ще се отрази, смятам, че ще се отрази. Може и да е в по-малка степен, но няма да е така лесно, дори ако щете в самия борд, където има участие на държавата в Рено, да се прокарват всички тези решения, които ще бъдат необходими. Било за следващите 2 години, било за 2021 година, които Гон можеше да наложи просто с присъствието на фигурата, която е. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.